Здравейте! Днес ще си говорим за наклоните в почерка. Как да разгадавате кой стои пред вас, когато видите наклона на неговия почерк. Така, първият вариант е, когато буквите са изправени право нагоре. Това издава самовлюбена личност, която не се интересува от мнението на околните. Десничарите обикновено пишат с наклон надясно, левичарите с наклон наляво. Но силно наклонен надясно почерк означава, че пред вас стои човек, чийто ден е разграфен до минутата. Той е постоянно в движение, всичко е преценил, но никога не му достига времето. Впрочем, силният наклон надясно говори, че човека не винаги много се харесва и предпочита да избяга дори от себе си. Силният наклон наляво пък е присъщ за малко докачливите хора, които лесно се засягат, за злопаметните хора и недоволните от себе си хора. Оптималният вариант е с малък и с лек наклон надясно. Такива хора обикновено се движат лесно напред, не закъсняват и не се случва така, че да изпреварват събитията. Благодаря ви, че бяхте днес с мен. Желая ви един усмихнат и слънчев ден. И до скоро!